от последните години показва, че финансовата култура на българите е изключително ниска. Според едно от тези изследвания, над 60% от българите не знаят какво е годишен процент на разходите по един кредит. За всеки трети българин основният източник на финансови съвети и информация са роднините и приятелите. Ще разговаряме с Росица Въртълник от Инициатива за финансова грамотност. Здравейте! Здравейте! Кажете ни, защо толкова голяма част от българите имат толкова слаби финансови познания? Ами всъщност то не е български феномен, ниската финансова грамотност. Всъщност в много страни по света изследванията сочат, че хората масово не разбират как да управляват личните си финанси, така че ние не сме крещящо изключение, но да, ниска финансовата грамотност и особено в определени социални групи е просто крещяща. Така че много има какво да се прави в тази насока и всъщност дори е опасно за нашето лично благосъстояние, пък и за нашата икономика дори, факта, че хората не могат да управляват добре личните си финанси, да предвиждат за в бъдеще, да заделят финансови ресурси за в бъдеще и така. А има ли някаква зависимост между това, между държавите, т.е. типа хора, които не се интересуват, типа общества? Ами знаете ли, то всъщност хората, които са с ниски доходи, ниско образование, малко населено място. Това е портрета на нискограмотния човек, не само в България, навсякъде по света. И обратното също важи. Така че, отново подчертавам, всъщност е належащо да се вземат мерки. Всъщност в много страни се изработват национални стратегии, които да адресират въпроса на национално ниво. Всъщност на международно е адресирано. Това е една от причините за глобалната криза, ниската финансова грамотност, Световната банка, OECD, други международни институции всъщност много акцентират върху това. И то не е напразно. Аз само ще споделя, така общите приказки са хубаво нещо, но големият проблем, който ние го виждаме и не само ние, е, че живеем в много несигурен свят, много динамичен свят. И към всичко това се прибавя и повишената лична отговорност за нашето благосъстояние. Какво значи това? Това значи, че социалните системи на държавите, включително и България, поради ред причини, демографска, ниски доходи на населението, не е в състояние да обезпечи нуждите на гражданите си в по-продължителен период, говоря за пенсиите, както и за други социални плащания. Така че, всъщност, полека-лека започва да прехвърля тази отговорност за нашето бъдеще финансово върху нас самите. А ние, ако не знаеме какво правиме, след 10, 20, 30 години ще се окажем в много тежка ситуация. Такава, в която едва ще може да свързваме двата края. Никой не иска да живее като нашите баби и дядовци сега. В този ред на мисли исках да ви попитам, какво прави страната, за да повиши финансовата грамотност на българите? Има ли нещо, което прави всъщност? Ами страната като страна имаше работна група, чиято цел беше да се направи и изработи национална стратегия. Сега, думата стратегия, честно казано, е така малко клиширана, но всъщност това е един особено ако се приложи добро, особено ефективен начин за въздействие. Защото се избягва дублиране на ресурси, на усилия и така нататък. Та, работеше се в тази връзка, но към момента няма активност, така че не мога да кажа. Но това, което се случва в последните години, ние го наблюдаваме, ние участваме в този процес, все повече се говори. Все повече, дори и малки неща се правят по въпроса. Така че ние сега започваме един проект, който е насочен именно към систематизиране на наличните ресурси в страната, които да помогнат на хората да се информират, да се образоват. Проектът се казва БГ карта на финансовата грамотност. И какво искаме всъщност с две думи? Значи аз искам да разбера повече от
установила съм, че явно имам някакви проблеми, някакви празноти в разбирането ми за това как да си управлявам парите. И какво правя аз? Аз съм човек, който, да речем, ползва компютър. Е, как да намеря тази информация? Пускаме ни дълги сърчове, гледам дали има някъде се предлагат някакви неща. Не съм сигурна обаче доколко са така достоверни. Именно това целиме. Тази разпръснатост на информацията, този проблем на разпръснатост на информацията да го адресираме. Ще направим една интернет платформа, която ще има карти. Карта на ресурсите ще бъде тази, която ще представлява на практика база данни. И аз, която искам да речем, да се образовам чрез курс. Отивам и преглеждам. Има ли налични курсове, няма ли налични курсове, каква е програмата на тези курсове и така. Или ще има и безплатна информация, нали? Ами то ще бъде абсолютно безплатна. Значи този проект е финансиран по програмата за подкрепа на НПО. Тоест, абсолютно всичко е безплатно. И тук, само да отворя една скоба, ако някой пък се чуди да речеме къде са му пропуските, ще има и карта на личната финансова грамотност, така че всеки може да оцени своята и да получи полезен съвет. Така че, да. А имате ли някакви наблюдения, каква информация се търси? Тоест, кое е това, с което на хората им трябва най-много, най-битово дори ако трябва да го кажа в ежедневието, но те не го знаят и търсят информация за него? Най-често това тръгваме да търсим информация, като имаме проблем. Примерно, закъсаме с парите или с обслужване на кредити и тогава се сещаме да търсим информация как може да се справиме с проблема, как да постъпиме. Търси се и когато имаме налични средства и сме изправени пред алтернативи, какво да направиме. Защото можем да ги оставим в банка, но все повече се търсят и други алтернативи, които предлагат по-висока доходност от банката, но най-често са всъщност свързани въпроси с кредити, как да избереме, какво трябва да внимаваме, как да преценяваме личния си бюджет, така че да може да изплащаме добре кредита, да, без проблеми и така. А планират ли българите финансите си, приходи, разходи, остатък от тази... Сега интересното е, че и това са данни от изследвания. Българите, като ги попитат, имате ли бюджет? Личен бюджет, семейен бюджет, 73% твърдо заявяват да. Следващия въпрос на тези 73% задават го е как го водите този бюджет? Оказва се, че масово го водят ето тук в главата си. Тоест, всички тези сложни сметки, аз съм направо изумена как го правят, това са финансови гении. Значи всички тези сметки, кредити, телефони, храна и така нататък, всичко е в главата, което за мен е, нали, е уникално. И само 10% всъщност от хората си заявяват, че водят наистина писмен, прецизен бюджет. И интересното е, че най-добрите и най-прецизните във водене на семейен бюджет е една много интересна група и това са българските пенсионери. Те бият абсолютно всички по прецизност и така стриктно придържане към семейния бюджет. Съответно, то най-вероятно поради обстоятелствата, но наистина има какво да се получим от тях. А полезно ли е изготвянето на семейен бюджет като цяло? Ами, то всъщност семейният бюджет е задължително усилие, което всеки от нас или пък личния бюджет трябва да направи. Като идеята му е на бюджета, всъщност не да ни казва къде са ни отишли парите, а къде трябва да отидат парите. Защото всъщност ние по този начин определяме и нашите цели. Така че сега повечето хора казват, ами то е много уморително. Сега къде ще вкарвам всеки разход в табличка, да го изчислявам и така нататък. И ние тук съветваме един метод да се приложи, който е така изпитан, метода на пликовете или сега по-посъвременно 50-30-20, малко като системата 4-4-2, който е доста лесен. Естествено, преди това трябва да се направи едно упражнение, т.е. проследяване на разходите, така че да имате все пак представа за какво става въпрос, след което заделяте 50%, разбира се, тези проценти могат да варират,
такива разходи, които са фиксирани, т.е. от които няма как да намалите. След това заделяте 20% или 10% насочени към вашите финансови цели. Ама това не са, да речеме, да отидете до Луната или да съберете за, за нова къща. Те могат и да са по-малки. От типа да си заделиме за фонд бели пари за черни дни. И каквото остане, това са разходите, така, те плаващи разходи или за харчалък. Ако няма за харчалък, ами няма. Защото финансовите цели са важни. Важни са и фиксираните разходи, които всъщност ти осигуряват насъщните нужди. А трябва ли да отидат за харчене тези пари или да бъдат инвестирани по някакъв начин, за да след това да станат повече, речем? Тези, които са насочени към финансови цели, да, част от тях, разбира се, особено при дългосрочните цели, е важно да бъдат финансирани, така съжалявам, инвестирани, така щото да носят доход. И колкото по-рано започнем да го правим това нещо, толкова по-добре. Осмото чудо на света е сложната лихва, така или иначе. А пък отделно от това, за харчене парите, ами знаете ли, аз има една такава поговорка, прекаления светец и Господу не е драг. Тоест, когато си налагаме много строга дисциплина, психологически е доказано, че в един момент започваме да се бунтуваме. Това е като с диетите. Застанете на много строга диета, само с маруля, примерно, и след една седмица ще я нарушите и ще изядете цялата сладкарница. Именно заради това всъщност се съветваме, когато се прави бюджет, да има така един лъв, който е за, все пак за развлечение. Дори да не са скъпи, но някак си примката не може да е много стегната. Аз искам да ви попитам още нещо. Ясно е, че не много голяма част от българите не са достатъчно финансово добре подготвени и няма достатъчно добра финансова грамотност. Въпросът ми е, вие какво забелязвате през последните години? Какви са тенденциите? Увеличава ли се броя на хората, които все пак се интересуват и започват повече да разбират от тези неща? И как да управляват финансите си най-вече? Категорично. Забелязваме и не само ние, такава и тенденцията. Започват хората да се замислят за това как е най-рационално да се справят с бюджета си, на къде да насочват парите си. Да, има интерес, има засилен интерес и се надявам всъщност да продължава в тази насока. Сега, истината е, че няма как всички заедно, българите, да се втурнат и да се сетят, че им трябва обучение финансово. В крайна сметка по-активната част от населението, това са работещите, младите работещи са доста активни в това отношение и те целенасочено търсят информация, но тук искам да кажа, че и по-възрастните също така имат интерес към подобна информация, но разлики има, защото едно е да търсиш информация и да се образоваш, когато си млад човек с добри доходи. Тебе би трябвало да те интересуват и те интересуват, имаш други цели. Как да спестяваш, да инвестираш дългосрочно, докато вече по-възрастни хора с по-ограничени доходи биха имали други цели. А колко рано според вас в тази връзка трябва да започне финансовото ограмотяване? Още в училище ли? Колкото се може по-рано всъщност. И по света съветите са от 5, 6, 7 годишна възраст. И всъщност ние имахме един проект, преди 2 години го стартирахме, разработихме една програма за обучение по лични финанси в училищата «Моя живот, моите финанси» и влезе в училищата пилотно. И какъв беше ефект от него? Много хубав. В смисъл беше изключително ефективна програмата, защото ние замервахме ефекта от обучението. В началото и в края на обучението, което беше един срок, нивото на познания се повиши двойно, което е наистина забележителен резултат като
като резултат от един пилотен проект. Надявам се да се развие и да продължи този проект в бъдеще. Но истината е, че още докато са малки децата, докато са ученици, дали в училище, дали с родители, обучението трябва да започне и то има една много, много логична проста причина. И това е, че ако е добре да го направят и да разберат как работят парите и какво могат да направят с парите си, докато още не са навлезли в самостоятелния живот, защото след това грешките струват пари. Наистина. И е много по-добре те да бъдат подготвени предварително. Преди старта на самостоятелния живот, то всъщност и в много страни обучението по лични финанси е въведено като задължителен елемент в училищната програма. Примерно в Великобритания от тази година е задължително, мисля, че от 7-ми клас нагоре. Не съм. Добре, благодарим ви много за този разговор. Надяваме се наистина финансовата грамотност на българите през следващите години да се подобри и съответно институциите също да помогнат това се случи. Благодаря. Ние след малко ще продължим и с още конкретни съвети за подобряване на финансовото състояние. Преди това обаче един по-различен пример за това как България може да живее дори по-добре от Англия. Репортерът Десислава Микова се срещна с един английски младеж, който се е преместил в България и той се занимава със строителство. Вижте какво го води насам и защо предпочита Дряновския Балкан пред английския пейзаж. В Саласука има едва десетина къщи. Малкото Дряновско село отдавна е дом за повече англичани, отколкото българи. Тук живее и семейството на Джош Джонсън. Той е на 24 години и работи като строител. Докато правихме къщата, помогнах на строителите. И ми хареса как стане. Се реши да продължавам. Защо избра такъв тежък физически труд? Не ми се сяда зад бюро. Ще ми е прекалено скучно. И поне правя физически работи. Винаги е нещо различно. Не ми става скучно. Джош живее в България от 9 години. Вече има семейство и дете на година и половина. Тук може да ти по-трудно да изкажеш парите, ама начин на живота ще си и по-хубав. В смисъл природата. В Англия ще се чупиш от работа, ще ти взима данъци и такси. И пак няма да имаш. Аз имам приятели в Англия, де бачка здраво, нали, ама няма къща. Има една кола, да се каже. Аз съм си работил къща, тук ама си имам къща и кола вече. Аз съм идвал тук и живея на българския стандарт. Работим си тук за праната. Не съм си работил да вземам пенсия, както се вижда. Първи България открива бащата на Джош, Иън. Той идва в страната на екскурзия, но нещо го кара да остане тук. What can you say? We just don't get that in England. Village life is lovely. It's a lot better. The cities it's just a rat race again, isn't it? So it can be more chilled out in the village. At the end of the day, the city is only 20 kilometers away, so it's only half an hour away. So and Dranovo's like 5 kilometers away, so it's good. Решението на Иън изненадва семейството, но всички обичат да идват на гости. Майка му прекарва всяко лято в България. I didn't know anything about Bulgaria. No, I'm going to I'd never heard of it. Where's my beer? Until Ian said, we're going. Какво си помисли, когато разбра, че баща ти живее в България? Защо? Защо решил да премести? Какво му има? Къде ти? Не знае дори къде. Къде се намира. А когато дойде за първи път, какви впечатления получи? Ами, първите не са много добри. Влизаш вътре, почти ми бус на такси. Първите кущи, де виждаш, са на ромските, на ромските махала там. Ама, не те насякъде, докато излизаш вече от там и всичко взима да става по-добре. В България Иън Джонсън започва строителен бизнес. Купува стари къщи, ремонтира ги и ги продава. Сега работи и по собствения си дом в Саласука. When I moved here, it was just a barn. So obviously we're still working on it.
But it was the view. That's why we moved here. People say it's a lot more money in England, wages and everything. Yeah, it is, but everything else is more expensive as well. So it swings and roundabouts. Последно Иън е работил заедно с Джош по къщата на един съсед. Изградили са голямата веранда и пристройката в двора. Ето и направихме. Сега. За... Това? Да. За да сяга сянката, ще слагат барбекю вътре. Още не е довършен, ще слагат до грама всичко да се затваря. Английската бригада се занимава с всичко. От градежа до топлоизолацията и паркета. Не бих мислил, че иска да го правят и нещо, ама кай ми помогнаха и ми харесаха. Видя, че ми отдава някак и тъй. Важно е до някъде, защото няма ли щастливна работа. В какво не си щастливна, може да се... Да го правиш като можеш. И сега правиш ти като собственик и да го вижда и го харесва, да ти кара да чувства много яко да се кажа. И ти щастлив ли си от това, което правиш? Да. Като хората идват и го харесват и ми кажат, се гладея. Гледаш крайната, като си го довършил, да гледаш какво си направил. Си хубаво. Преди 10 години семейство Джонсън са първите англичани в малките дряновски села. От тогава в района са се заселили още десетки чужденци, запленени от природата и спокойния начин на живот. Разговорът за финансовата грамотност на българите продължава сега. На живо включваме Стойне Василев. Той е основател на един от най-популярните сайтове за собствен бизнес и лични финанси в България. Здравейте! Здравейте! Здравейте и от мен. Търсят ли българите съвети за това как да управляват личните си финанси и откъде? Първо да кажа, че финансовата грамотност е предмет, който не се преподава в училище и дори да търсим, няма откъде да намерим в нашата образователна система. Хубавото е, че има много курсове, има много безплатни материали, които хората могат да получат. Част от тях са безплатни, част от тях са платени. Хубавото наистина е, че в последните години, може би след кризата през 2008 година, започнаха да не разчитат само на това, което те имат като знания, да разчитат на служителите в финансовите институции, а започнаха да търсят активно съвети как да подобрят финансовата си грамотност и как да избират правилните финансови продукти. Но качествена ли е тази информация в интернет? Наистина има много сайтове, много статии, публикации, общо взето всичко почти може да се намери в мрежата, но можем ли да и вярваме? Това е лошо. Наистина, че много информации, то безплатна, може би над 90% е, как да кажа, с ниско качество или не може изцяло да се доверим. Затова, което препоръчвам, е хората да търсят лични съвети или да посетят финансови обучения, финансови семинари, където може да получат по-точна информация, не да разчитат на такива безплатни материали в интернет. Въпреки, че има и доста качествени, има хора, които включително и аз отделям голяма част от времето си, за да помагам и да пиша такива материали. Добре, ако аз съм, да речем, финансово недобре информиран и искам да подобря своята финансова грамотност, какви първи стъпки трябва да направя, за да се случи това, на къде трябва да се насоча, за какво трябва да внимавам също така? И финансовата грамотност всъщност е създаване на едни добри навици. Какво означава добри навици? Добър навик е да си събираме касовите бележки. Когато си купуваме нещо, си събираме и след това да ги осчетоводяваме, т.е. да си записваме разходите. За да започнем нашето обучение в финансовата грамотност, това е първото нещо, да знаем къде се намираме. Т.е. къде отиват нашите пари, да си направим един бюджет за следващите месеци, да разберем как се разпределят тези разходи на годишна база, и наистина да планираме това, което ни се случва. За съжаление, виждам, че повечето хора не искат да планират и приемат планирането като един вид нещо, което ги ограничава. Кажем, иска да отидат сега, вече много модерно, лятото на почивка в Гърция и последния месец решават откъде ще дойдат парите. Съответно, ако ги нямат налични, нямат ги спестени, теглят бързи кредити, т.е. най-достъпните кредити, които са с
най-висока лихва и това нарушава финансовото им състояние. Така че планирането е нещото, което да започнем като първи стъпки. Ако не сме планирали и се стигне до ситуация, в която изпадаме в дълг, независимо дали то е към финансова институция или към някой наш близък приятел, да речем, как да се справим по-бързо, откъде можем да спестим? Всеки сам преценява индивидуално дали и колко може да спести. Но аз препоръчвам наистина, когато имаме някакво задължение, особено когато то е потребителски кредит или бърз кредит, т.е. лихвата му е висока, да направим всичко възможно, да погасим първо тях и след това да мислим да спестяваме за някакви цели или да инвестираме. Защото съгласете се, че при една лихва от 8 до 10% това изяжда част от нашите доходи и ние ставаме все по-бедни, когато вземем този кредит. Кредитите са продукти, като всички други, трябва да преценим дали може да си ги позволим или не. Добре, как можем да се предпазим, аз имам такъв въпрос, от един кредит, който не е полезен за нас и въобще ще ни бъде трудно да го обслужваме, понеже има много кредити, които на пръв поглед изглеждат напълно достъпни. Ами това е на първо място да преценим дали може да си го позволим. Ако нашата заплата, да кажем, е 1000 лева, а вноската по кредита е 500 или 600 лева, очевидно няма как да си позволим този продукт. Другото, което не взимаме предвид, когато теглим кредит, е всички съпътстващи такси и комисионни, свързани с този кредит. На нас ни казва служителя в банката една сума, която е месечната вноска и ние мислим, че това е цялата сума, която трябва да платим. Но наистина има други такси, комисионни, някакъв път дори скрити такива разходи, които трябва да вземем в кредит, когато теглим кредит. А вашите наблюдения какви са, ако говорим за обратното, когато българите имат пари на разположение, които са спестили, какво се случва в момента с тях? Под дюшека ли се слагат парите или в банките, въпреки че в момента лихвените проценти по депозитите са доста ниски? И какви затруднения или какви грешки правят българите в момента? Статистиката показва, че парите на хората и моите наблюдения лични, че те са в банките. Независимо, че лихвите са много ниски, че една банка фалира, че имаше сътресения в банковата система, повечето хора си държат парите в банките. Това е защото е останало от едно време, може би, това като някакво вярване, че най-добре парите са в банката. Те са най-несигурни в банката. Това сега не може да се каже. Никой не е станал богат, ако си държи парите на банков депозит. Така че има много други продукти, за които хората да помислят и да накарат наистина парите да работят за тях, а не те да работят само за пари. Тоест много хора знаят само един начин да изкарват пари с работа, с отделяне на време и усилия. Докато може тези пари, които са спестени, да работят за тях. Естествено, тук не трябва да си изкушавам или поне в разумни граници някакви спестени пари да отиват за нова кола или нещо, което не ни е необходимо в момента. А някакви примери може ли да дадете в тази връзка как едни спестени пари да започнат да работят за нас и да не стоят в банката в същото време? И търсят ли хората... алтернативни начини да инвестират парите си извън депозити и влогове? Да, търсят. Последните години, особено след фалита на КТБ, хората започнаха да търсят. Това не означава, че са започнали да действат, но започнаха да търсят други възможности за инвестиции. Има различни възможности. Има зимни фондове, има застраховки, може да инвестират в недвижими имоти, в земеделска земя. Възможностите са наистина неограничени. В момента в България има хиляди инструменти и възможности хората да инвестират по целия свят. Не само в България и в близкия регион, а буквално дори на другия край на света. Само че нещото, което аз препоръчвам, всъщност две неща. Първо, да започнат с малко. Ако досега не са инвестирали в нещо различно от банков депозит, да започнат с малко пари, да преценят дали риска, защото останалите инструменти са доста по-рискови, дали риска, който поемат, могат буквално казвам да спят с него, нали, да не се притесняват.
И второ е наистина да получат колкото се може повече информация за това, в което искат да инвестират. Тоест да повишат финансовата си грамотност, поне в тази част, в която искат да инвестират част от парите си. Искам да ви попитам нещо друго, понеже си говорихме за това и с предишния ни събеседник. Какво трябва да се направи, за да се подобри финансовата грамотност на българите? Може би трябва да се въведат специални часове още в училище или пък институциите да имат някаква обединена политика в тази посока. Вие какво мислите? Това, разбира се, е добра насока. Да има уроци по лични финанси още от началното училище, защото финансовата грамотност е не по-малко важна от това да умеем да четем, да пишем, да смятаме, защото ние така или иначе работим с пари. Няма как да го избегнем. Дори да не може да пишем или да не може да смятаме, работим с пари и това ни се налага. Това е част от нашия живот. Така че една добра политика в това отношение е едно добро начало. След това хората трябва да търсят това. Ако става въпрос за деца, аз съм изнасял лекции за финансова грамотност за деца. Първото нещо, което казвам на родителите си, е, че да възпитавате децата си е безмислено. Защо? Защото те ще правят точно каквото правите и вие. Първо трябва да възпитаваме себе си в тези финансови навици, в финансовата грамотност, защото нашите деца, дори да имат този предмет в училище, те ще правят каквото правим ние. Ако трябва да преминем по-напред във времето, прехвърлянето на парите от пенсионни фондове, от държавни в частни и наобратно, какво бихте посъветвали нас и нашите зрители? Аз не мога да дам точен съвет, защото това е нещо, което ще се случи далеч в бъдещето. Особено за хората, които са около моята възраст, 30, 35 или по-млади. Това е решение, което ще се отрази на техния живот след 30 или 35-40 години, така че няма как да знаем какво ще се случи. И не мога да давам съвети. Всеки нека прецени какво е най-добро за него. Аз лично не мога да разчитам на институция като НОИ с едно обещание, че след толкова години аз ще получа, без да имам лична партида, без да имам капиталова част в тази партида, че ще получа някаква пенсия. Но това е лично мнение.